Драги пичове, днес ще играем Майнкрафт. Първият... какво? Това мислех да спомням Майнкрафт. Не, спите си Майнкрафт, бе. Както не гледате... Уф. Айде, зареждай. Зареждай. То вече ме зареди. Така. Ето ще въртят. Това тук нещо. Ще цял екран. И хора, кажете ми какво е това Майнкрафт средства, че ми е интересно. Косъра. Айде малко Assassin's Craft. Да. Това е PvP сервер. Assassin's Creed. Има някакви плагини, които лежат на Assassin's Creed. Има баба. Лак. Да, но това ще е някакво време, тъй като много лаги. Тук ще са ранковете. Ой, това е така, доколкото разбирам. Тук, ако излете навънка, ще има съндъци, които се взимат. Те са пълни златни блокчета, златни келчета и злато. Като ги използвате тук сел, те се продават и ви дават пари. Ако искате да се видите колко пари имате, пишете моне. Моне. Чайте си. Как забравих? Моне. Аз имам 2004. Проклетвак. Това е спауна. Тук ще има оръжията. В смисъл, тук ще са какви, как да кажа, секунда, добре, разбрах се. Тук ще са какви новости има. Тук са новостите, за сега има 2 проекта. Това ми е инвентара, и сега ще покажа Ender Chest. Не отново такова игра. Тук това ми е Ender Chest. Сега ще ви разведа в шопето хищне. Но интересен, тук ви пише дървен sword, golden sword, stone sword, iron sword и diamond sword най-горе. Аз лично препоръчвам golden sword от вместо дървения. Голдена повече ми вършат. По-добре се видите. Тук са брони. Алапала. Да, тук пише какви са арморите. Тук пише какъв вид арморе. И тук същото. Тук са полшаници. Полшанките. Тук разглеждайте си какви са. Хоп, тук са така. Тук са енчантинг. Сега ще ви обясня как работи енчантинг. Енчантинг работи, например, държите едно оръжие и го използвате. Тъй като съм добър човек и то много добър, ще го демонстрирам, макар че ще става така. И вече имам огън. Какво? Много съм жалък. Видяхте ли? Изобщо не си
съобразих къде сме, на кое място сме. Ей, това, тук някой тия трябваше. Оф. Но поне ми вкара как става това. Добре. Това беше шопа. Така, и хора, първо като погледнете стълбички, ще си кажете, тук има някакъв смотан jump map. Не е обикновен jump map. Като го превъртите, отивате до чест, който ви дава парички и други такива припаси. Няма така да това. ПВП-то трябва първо да си оправя лага. Нищо. Яко, че може да видите колко часа е. Ето ще го кажа. 23, точно сега стана 18. Това са Owner, Developer, там каквото и да е. Админ, модераторите са тук. А сега ще ви покажа нещо. Ranks. Какво пиша? Ranks. Само се излагам преди вас. Вижте, тук има ранкове. Те правят много. Въобще нещо, доколкото знам. Просто ви казват колко хила сте направили. Например, това е Конър. Той си е купил ранка Конър. Така. Варварин. Аз съм Варварин. Да ви кажа, преди бях бос. Най-добрият е God. Преди него е Кинг, преди това е Асасин. Тук не мога да ви кажа, наполовина Асасин, ловец, варварин, шеф, убиец, цивилен, сервайварин, или там както се признася. Това е сърчето, да ми харесва. Някакво повече да обясня. Ужасен лак. Добре. Ще се жертвам. Евате. Ей, там на евате. Унали лавато нещо. Там, като има такива над някои постройки, значи, че там има голям чест. В смисъл, там има големи пачки, да кажем. Там, близо до това е голям чест, който има много голден и ще ви е полезен да си купите неща. Като ги размените голден от пари. Така. Честовете са се поправят някъде към може би 2-3 минути. Ще ви излъжа. Това беше за клипа. Надявам се да ви е харесал първия. Ако не бъдем онитет, говоря какво ще ви качвам. Но за сега ще качвам само Minecraft, тъй като дама в клипа да ми лаги толкова. Това ми е единството нещо да кажа. Ще го изчакам за 9 минути. Подготвен съм. Сега. Тъмън. И точно 9.